за дете с церебрална пареза, където има нужда от операция, от хора, които се нуждаят от жизнено спасяващи операции, от раки, от какво ли не. В същото време, след като е затворила за всякакви видове операции банката, имам абсолютно човек, който е видял банковото нареждане на 25.6, забележете, след затваряне на банката, е изтеглил 30 милиона лева от фонда за гарантиране на депозити, който не е защитен от ломовете, така че той си защитил неговите, а за нашите пари на 200 или по-200 няма кой да ги защити. Какво ли не? Ние сме някакви глупаци и те може да ни тъпкат